Здравейте, приятели! Аз съм Светло и това са моите най-добри приятели. Алекс и Влъч. Да, и днес ще опитваме някаква паста. Тя не че е толкова странна. Тя просто има такива бомбони и са направили същото копие, ама обаче на паста. Че кога сте виждали паста с бомбони? Да. Наистина странно си е. И да, изглежда наистина странно. Това е шести епизод. И да, нека спрем видеото да го отворим. Да, хора, вече е момент да ги отворим. Малко се е разтопила или не знам. Ето как изглежда. Майко! Добре, нека ги опитаме. Добре, нека ги разделим, на него му отчупихме вече. Ето за мен колко малко си взема, защото трябва да остане за оператора. Това нека го опитаме на 3, 2, 1. Има съвсем същия вкус на бомбоните. Хубаво си е, останало е малко шоколад, вземете си. Не е толкова зле, бих му дал 9. Да, ключ. 9 от 10 му давам аз. И той също, ти колко му би му дал? Също. Да. Просто е странно, има същите бомбони. Почти шоколада не се. Да. Да, хора, служете лайк и се абонирайте за моя канал. И да, това беше от мен. Чао!